Така. И да. Здравейте хора, аз съм Dark Shadow, съжалявам за тази бърстийка. Но просто това го отлих. Не знам и аз какво е. Да, цъкате ето тук и на моливчето. О, мога, това е боя. О, моливче. Окей, така трите. What the fuck? Вау! И окей. Да. Ще ви показвам как игра на Гарио, само да влезна. Сори, че ми малко бавен. Не това, но като записвам. Така. Не знам защо се чува не знам. Ако чувате някакво цъно пляска от микрофона ми, не знам защо, като записвам, вече става така. И да, да почваме. И добре, да почваме. Гарио. Ето тук си влезнах в някакъв скин. Първено аз съм Юра. Аз се крия ето тук, като някой дойде. Оп! Ей, фак! Как ми се разтвори, бе? What the fuck? Окей. Опа. Сигурно сте ме били, да. Окей, значи би трябвало да изядем ето тези... Опа. Сме вече от това. Значи би трябвало да изядем ето тези хора. Малко мустара, бък. Значи би трябвало да ядем в Гарио, защото аз не съм играл тази игра, брат ми е игра, значи би трябвало да ядем ето тези работи, тези другите хора, но тези не, може би. И да, само кръгчетата. И да, 10 кг съм, както го наричат хората, 10 маса. И да, сигурно и ето тези, за да ставаме по-големи. Сочи така драскам, но това ме кефи много. Окей, добре, почваме. И бък. И да. Значи тези не може да ги ядем по-големите, нали? Окей. What the fuck? Как ще мина от тук, е? Ти лут ли си, бе? Как ще го мина, е? Yes! Yes, бе! Значи би трябвало ето тези. Вау, то направо гигълта. What? Не знам дали ми виждате мишката, но май цъкнах там в това. Значи сега този тук не може да го язедем, нали? Как се пускаха уния балончета? What the fuck? Окей. Моята задница излетя. What the fuck? А Спейс какво прави? Уоу! Дами господа, сега как да се събера? What the fuck? What the fuckness? Ще се сплескам горе. Айде, изяжте, бе. Айде, бе. What the fuck? Не! Shit! Изяж ме! Изяж се! Окей. Значи, по моят разум би трябвало този да не може да го изядем, нали? Да, защото той вече погълна нас. Окей. Така. Сори, че отдавна не съм качвал клип. От няколко седмици, но
през седмица или през 4-5 дена ще качвам клипове. И да, аз мисля още поне да стане 6 минути клипа. Посетете моят профил Тоест посетете ми Facebook страницата, абонирайте се за моя канал, абонирайте се в VPOS канала ми. Аз май го стрих, да. Абонирайте се за DarkBG, той е мой приятел. И да. И най-вече се абонирайте за мен.